Ето я. Ето я голямата, за която сме дошли. Ето я. Ето я. Здравейте, приятели и последователи на моят YouTube канал. Днес се намирам на почтително хубава рекичка, позната за всички нас, и ще се впусна в преследването на любимите ни пастърви. Ще се опитам да търся конкретно по-големите риби в реката. Ще наблегна на места, където са малко по-дълбоки, укрития зад камъни, коренища, подмоли, близко до брега, там където реката прави дълбоки участъци, с цел да хвана и да ви покажа по какъв начин аз се справям с големите риби. Останете с мен до края на видеото, абонирайте се за канала, харесайте видеото, ако ви е харесал, подкрепете ме, за да мога да правя още такива подобни видеа за вас. Айде! Днес реката е с доста по-ниско ниво от последния път, когато се опитах да направя един риболов, но безуспешен. Ето я. Ето я голямата, за която сме дошли. Ето я. Ето я. Ще сляза малко по-надолу. Ето я. Чакай, не. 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 Ела тук. Ела тук. Ето я голямата. Не. Не. Избяга. Не. Ала насам. Покажи се малко. Не. Американец. Бесен американец. Хайде, измори самолет. Ето го. Стой, моля. Моля те, стой. Стой. Тук на това място предния път ми скъса най-голямата риба за деня. Сега ще се пробвам да я хвана пак. Да видим дали е тук. Дали е избягала някъде по течение. Откача се. Голяма.
Голяма. Голяма. Голяма. Голяма. 50-ка от раз. Но да успеем да я извадим. Не. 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 Уха. Само като я гледам във водата, каква е огромна. Огромна. На долната нимфа. Аз не мога да я помръдна. Стой. Хора, нещо там с макарта. Нищо. Ще използвам класическия мохарски начин за изваждане. Все едно съм с шнур. Това е на долната нимфа. О, каква красива риба. Моля да успея да я извадя. Много е красива. Заплети ми се влакното на самата макара. Не. Стой, молята, окръти се, молята. В кепа е. Брутална риба, приятели. Брутална риба. Точно 40 см. Колеги, риболовци, мухари и спенингисти, нямам в мене къде да побирам такъв вид отпадъци, но успях да събера няколко по реката и сега вървя към контейнерите, за да ги изхвърля. Нека да има повече такива хора. Взех пример от един колега от мухарската група, забравих му името, но колегата направи много добро дело, като беше събирал няколко чувалчета с боклук, за да помогне за изчистването на българските реки. Ето, взема пример от него. Това видях по пътя на прибиране като боклуци и това събрах.